Тя има ходи. Навътре продължава ли? Тук няма халта, тук на входа Багетите се въртят. Чакай да те снима. тук, гледай как са. Аз направих клип. Виж, гледай. Чакай. Насам Виж как се въртят багетите тук. Навътре се въртят. Навътре. Това наистина ли се въртят? Да. Въртят се, аз не мога да ги Аз завъртя. направих клип. Как да ги завъртя? Как се въртят? Може ли да ми ги дадеш и на мене за достоверност на видеото? Е така? Да, да ги хвана и аз. Чакай. Ай. И да ме снимаш. Е така. В момента на видео ли сме? Да. Добре. Видя ли как се въртят? Не мога да ги... Да. Дай да ги вкараме тук. Да, чакай по-назад. Да ги снимам. Назад да ми. Защото са на някаква граница е тук. Ох, Коя е границата? Има една пукнатина, ма тя зад нея. Така може да седиш. Има ли някакви в скалата отстрани за такива? Те са. Виж. Направо се въртят. Да, като живи са. Да, гледай Коста. Да. Чакай да си изкараме видеото. Ама ти снимаш на видео, нали?